Тежка катастрофа затвори главния път Русе-Варна тази сутрин. Инцидентът е станал около 9 часа до разклона за разградското село Каменар, съобщиха от областната дирекция на МВР в Разград. Челно са се ударили два леки автомобила. При инцидента по първоначални данни един човек е загинал. В момента се извършва оглед на местопроизшествието, въведени са обходни маршрути. Автомобилите, пътуващи от Разград, се отбиват през село Поройще към Лозница, а тези, които пътуват от Шумен, се отклоняват през Каменар.